През 2007 също реализирахме наши проекти, които са различни от stenigroup.com, nicelogodesign.com, сайт, който вероятно знаете. Той е за логодизайн. Също един сайт prowebconsulting.com. Реализирахме и сайт stenig.eu, който беше само за Варна, с който работихме с това момче първоначално, което беше при нас. И оттам всички тези канали дойдоха и много нови поръчки и клиенти, за да се стигне до 2008, която беше до, ако не броиме тази, най-успешната в развитието на Stenig, когато събрахме портфолио от проекти с 250 клиента, увеличихме екипа повече от двойно и взехме съседния апартамент, като оголемихме площта на офиса. Тази година ще запомним и с забавянето на новия сайт stenigroup.com, като почти половин година от средата до края не остана никакво време, само мислихме концепции, сменяхме идеи и в крайна сметка не успяхме да открием начин как да си представим набъбнаното портфолио. И от това, че имахме много работа за клиенти, не можахме просто да си свършим нашия сайт. Но в началото на 2009 това нещо се случи. С сайт, с който наистина много сме горди, много усилия вложихме, извънредна работа, не пострадаха клиентите и всичките тези 350 клиенти, 400 проекта в портфолиото бяха представени по подобаващ начин. Като направихме едно корпоративно видео, което сигурно сте виждали, с което сме много радостни. И тази година, с 2 месеца по-рано от моите очаквания, постигнах нещо като някаква мечта да излезем на първо място в Google на веб дизайн. Което наистина мисля, че е някакъв факт показателен за нашата работа, тъй като доста фирми и доста хора се занимават с веб дизайн в България и по света, но съм радостен, че благодарение на мен и на целият екип успяхме това нещо да го направим. Тук съм отбелязал няколко любопитни факта за Stenig. Stenig няма нито един клиент, който е намерен от нас самите. Ние сме нямали търговец, който да звъни по телефона и да казва искате ли сайт. Всеки един клиент, който сме му направили сайт или някаква друга услуга, той е или ни е намерил от интернет, или е бил препоръчен от друг клиент. Или естествено е бил някой познат, който знае, че това се занимаваме. Но ние не сме звънали на нито един човек и да му предложиме, ние сме занимаваме с фирма за веб дизайн и искате ли да ви направим сайт. През период 2006-2008 сумарно имаме 100 сайта, които са изработени с екип от един програмист и един дизайнер. Отказахме се да участваме в конкурси, след като още в началото 2 пъти ни класираха в един конкурс на 4-то място, което тотално ни разочарова и ни се троши търа. Интересно е, че до 2009 нямаше момичета в екипа, просто така се беше получило. И Stenig не е работил никога до сега и не работи с фриленсъри, което се надявам да се запази за бъдеще, просто така ни е политиката. На какво се дължи успеха според мене? Липсата на желание за бърза печала в началото на развитието ни. Наистина, това е едно от много важните неща в началото, за да можехме да наберем някакво портфолио с клиенти. Защото една фирма за веб дизайн не се прави с инвестиция с пари. Тоест, колкото и пари да има някой човек, колкото и голям офис да вземе, каквито и хора да наеме, първо тези хора не са сработени, второ, кой ще ги управлява и трето, те няма откъде да вземат такова портфолио, за да спечелят нови клиенти. Точно за това се провалят и повечето западни фирми, които инвестират в България. Взимат много хора, но не създават никакви екипи, фалират, тръгват си и тези хора остават с съответните си изисквания в по-неизгодна позиция и си търсят нова работа. Отнасяли сме се винаги с доброта към клиента. Тоест не сме искали доплащане за всяка доработка за всеки в сайтовете, както сме чували клиенти да се оплакват точно поради това нещо. В началото наистина сме работили денонощно, за да може да свършим
цялата работа, която е идвала. Не сме давали до момента никакви пари за реклама. Единствено сме ползвали оптимизацията Google и маркетинг, като в момента да кажем, че все пак Google AdWords и advertising в Facebook, ако ги наречем, нали, като разход за реклама, това е единственото, в което инвестираме. И не на последно място, но много важното за успеха, който е в момента, е създаването на много добър колектив и разбирането във всеки един труден момент, всеки един човек от колектива и винаги заставането на негова страна и изслушването на всички проблеми. Това беше в общи линии. Това са моите координати, които иска може да си ги запише и съм отворен за всякакви въпроси на тази тема.